Здравейте и добре дошли на щанда на 4 осмици БГ. Аз съм Рая на осмиците. След малко късметли ще се спечелят ето такава топка с автограф от Стилян Петров. За нас от 4 осмици БГ е истинска чест и привилегия да бъдем част от това грандиозно събитие. Шал не е зле. Нищо не е зле, Шал е супер. Благодаря ви. Топка ли искате? Топка! Антистрес топка. Здравей, аз съм Рая от 4 осмици БГ. Здрасти. За какво играеш? За шал. Давай. За малко. Здрасти, ти вече си имаш шапка и шал. Ами за топка само ми остана, така добре, че... давай, късмет. Ей, много за малко. Здравей, за какво играем? Май шал ще целим. Шал ли? Да. Браво! Дай 5. Браво, шал. Честито. Ние от 4 осмици БГ подкрепяме доброто и приехме при сърце каузата на мача на Стилян Петров, мача на надеждата. За мен е чест и удоволствие да бъда днес тук с вас. В полувремето ще направим една страхотна игра с 8 късметлии, които ще се забавляват. Супер, а? Които ще се забавляват и ще спечелят средства, които ще добавим към средствата на каузата на мача. Ето как ще се случат нещата. Доброволци ще изстрелят 8 топки в различни посоки. Тези от вас, които схванат топка, ще бъдат участници в нашата игра. Топките са с автограф по стил. Моля, всеки, който хване топка, да заповяда в полувремето тук долу на терен при мен. Аз ще ви очаквам. Сега е ред вече да посрещнем човекът, който събра тук целия свят. Моля вашите силни аплодисменти за Стилян Петров! Здравейте отново! Каква вечера? Надявам се, че няма да има повече прескачки, аз лично. А сега искам да ви представя Георги Гълъбов, нали така? Точно така. Потребител на 4 осмици БГ, който получи шанса да даде начало на този невероятен матч. Как сте, Георги? Много добре, много се радвам да съм тук на този голям празник. Дано има повече хора в България като Стилян. Какво е за вас да дадете начало на този грандиозен матч? Изключителна радост и гордост. Добре, може да поставите топката в центъра. Очаквам 8-те човека, които хванаха топка с автограф на Стилян Петров тук при мен на терена, за да разиграем нашата игра. Моля да ми се представите първо с една дума. Как се казвате и откъде сте? Димитър Костадинов се казвам от София. Супер. Димитър от Бургас. Димитър. Кристиян Николов. Кристиян Николов. Емил Пантев. Емил Пантев. Добре. Радвате ли се? Вълнувате ли се? Разбира се. Това е голямо събитие. Ще съберем още средства за каузата, нали така? Добре, елате да ви обясня правилата на играта. Заставаме тук на дъгата. Там отпред се намира нашия дарт, импровизиран на игрището. Слагаме топката и целта е по земята да ритнете топката така,
че да падне там. Полето с сумата, на която падне топката, е сумата, която добавяме към сумата дарена от 4 осмици БГ. Ясно ли е? Да. Кой иска да бъде пръв? Да. Успех! Аз вече пробвах и мога да ти кажа, че трябва да е и силно, но и по земята. Аз ще ти дам още един шанс, защото съм много добре разположена след душа по-рано. Заповядай. Добре. Първият човек спечели 1000 лева. Продължаваме с следващия. Давайте. Така, супер! До тук имаме 2 души по 1000 лева. Целта е средата. Това е много близо според мен. 2000 лева. Късмет. 1000 лева. Давайте. По земята. Силно. Супер! 2000, нали така? Още 2000 лева! Айде, детко! Така. Още 2000 лева! Давайте. Това са си 1000 лева още. Това беше нашата игра. Благодаря на всички, че се включихте. Равносметката е: добавяме още 10 000 лева към сумата, която 4 осмици БГ вече е дарила за каузата на Стилян Петров и мача на надеждата. Благодаря ви много за вниманието. Ваша Рая на осмиците. Ето един от нашите късметлии, който се облече вече спечелената тениска и сега сме комплект. Да, заедно.